В този урок ще ви покажа как може да подобрим качеството на една снимка. Например, тази снимка има прекалено висока JPEG компресия. След нашата обработка ще получим тази снимка. Забележете разликата. Може да видите тук квадратите, които се получават от JPEG компресията. Ние ще ги премахнем. А пък при тази снимка имаме шум от тъмнината, понеже е дигнато ISO-то на фотокамерата. Забележете тук. Както имаме и компресия. Ще получим тази снимка. Няма шум. Изглежда по-добре. Това става много лесно. Първо отидете в Window, Extensions и Mini Bridge. Сега тук имате файлов навигатор, подобен на Windows Explorer, с който може да стигнете до вашите снимки. Когато отидете в директорията с снимките, натиснете десен бутон и Open in Camera Raw. Сега тук, в третия таб, който е Detail, имаме слайдер за Luminance. Забележете какво ще стане, когато го увелича. Снимката се подобри веднага. Като с този слайдер тук определям колко детайла да се запази. Ще го наглася така, че да се запази максимално много детайл, без да се показва компресията. Това, което остана като проблем, е разликата в цветовете. Вижте, тук е оранжево, а тук е по-розово. Това се поправя с този слайдер. Когато съм готов с нагласянето на тези слайдери, ще дойде тук при Open Image и подобрението на снимката е готово. Нека да го направим също и за другата снимка. Open in Camera Raw. Отидем в Details. Luminance. Намалям го, докато се премахне. След това променям и Color. И давам OK. Готово. Както виждате, много лесно може да изчистим тези малки проблеми.